Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Работи ли националният оперативен щаб? Изправихме ли се с третата вълна на пандемията? Гост в студиото – доцент Ангел Кунчев. И още. Нуждае ли се от корекция националният план за възстановяване и ще го внесем ли срок? Анализ на Петър Ганев от Института за пазарна икономика. И така, първият ни гост днес е доцент Ангел Кунчев, главен здравен държавен инспектор. Здравейте! Здравейте! Да започнем от новината, която очакваме. Ваксината на Джонсън и Джонсън, както се казва, тя още не е дошла, вече ни е страх. Да, бих го определил като фал старт, защото всички с голямо нетърпение очаквахме първата ваксина, която ще върши работа само с една доза. Това облегчава страшно много, ускорява процеса, дава възможности, особено за някои групи от населението. Но веднага след като беше започната употребата, беше временно спряна в два щата, някои страни също взеха. Гърция, доколкото знам, също са преустановили употребата, преди да се произнесе. Ами то не е започнала. Всъщност и ние имаме на склад в Булбио, но изчакваме решението на европейския регулатор, за да сме сигурни, че тя може да бъде ползвана. Защо има такава сходна съдба с AstraZeneca? Просто абсолютно идентични са случаите. Не мога да ви кажа, още сме в центъра на събитията. Вероятно, така от разстояние нещата ще изглеждат доста по-ясни. Всички векторни ваксини очевидно имат този проблем, ако е проблем. Той един и същи, всъщност казано, пак за тромбози говорим, да, нали така? Да. Защото честно казано, пък при тази честота, айде да го кажа максимално ясно, шанса да получите тромбоза след AstraZeneca е 100 пъти по-малък, отколкото да получите тромбоза след заразяване с COVID-вирус. Това е тотално доказано на много места, в много проучвания и то е ясно. Което не прави по-приемлив факта, че да кажем 3 или 4 на 1 милион могат да развият такава тромбоза. Ако спадат към рисковата група жени, под 60 години, наднормено тегло, приемащи контрацептивни препарати, пушачи и така нататък. Или пък в миналото с някакъв инцидент тромботичен. Това обаче всява недоверие, всява страх и още повече нагнетява така тежката атмосфера около ваксините. Нещо, от което страда най-много целият процес. Пак казвам, ние много се надявахме на тази ваксина. Не, че пак няма да се оправим. На практика с количества, които България е поръчала дори и цяло без AstraZeneca, дори и цяло без Johnson & Johnson, ние ще стигнем това покритие, което ни е необходимо, дори само с Pfizer. Но е съвсем друго да разполагаш с всички ваксини и всеки да има избор. Само да изчистим въпроса за препарата на Johnson & Johnson. Казвате, че го има на склад в България. От кога смятате, че ще го пуснете в употреба? И вие ли чакате всъщност решението официалното на ЕМА? Точно така. Всъщност това все още да не се ползва, дори не е решение на отделните държави. То беше решение на самия производител, на компанията, която искаше да има сигурността от проучванията в Съединените щати, да има мнението на европейския регулатор, да впише в кратка характеристика на продукта такава възможна нежелана реакция, макар и изключително рядка, и нещата да са ясни и тогава вече да се пусне в употреба. Ако трябва да разясним и този въпрос, защото наистина той е част от така недоверието и страха в обществото и към AstraZeneca. Предполагам, че ще бъдат реферирани и към продукта на Johnson & Johnson. В крайна сметка, според вас, за какво става дума? За лоша комуникация, лошо представяне на препарата, както сега реклама, търговска война, защото и това се чува като вариант. Или наистина има проблем с тези препарати, защото са правени бързо? Те, слава Богу, че са направени много бързо, защото иначе щяхме да сме в огъня на пандемията в пълната му сила, а не да трупаме имунни лица. Разбира се, колкото повече ускоряваш един процес, толкова повече шансовете да не бъдат изпипани до край нещата са на лице. Но при ваксините това е много трудна работа. Тоест, те просто са изпипани. Те са единствените лекарствени продукти, единствените, при които не само самия производител трябва да докаже безопасност, ами случайно наета външна, независима лаборатория, фирма голяма, също трябва да го докаже и това се спазва при всички ваксини. Сега. Но, пак казвам, въпрос на преценка, тази честота, доколко. Да, тя е проблем, определено. Но балансът полза, загуба, какъв е? То е, как да ви кажа, айде да стане по-разбираемо. Колко души годишно в България умират от токов удар? Сигурно са стотици. Някой да се е замислил да спре използването на електрически ток поради тази причина?
Така че, когато правиш сметката колко хора ще умрат реално заразявайки се от COVID и тази частота 4 на 1 милион, които могат евентуално да развият, ние за това се опитаме да намалим риска. Щом това се случва при жени, щом се случва при жени по 60 години, добре, тогава там ще ограничим прилагането и за да намалим риска. Как се стигна до това решение всъщност? Кой, как и къде го определи, че може, но при тези условия да се използва AstraZeneca? В момента има много голямо разнообразие в Европа на решенията. Всъщност ние взехме решение, което е идентично с това, което правят 4 страни до момента. Това са Германия, Франция, Финландия и Португалия. Дания възможността обаче спря. Нали, да разбирате, че... Да, има и други. Две страни пак спряха употребата. Тя е Швейцария, да. Защото се облягаме на научните данни. На това какво са ни казали 4 различни експертни съвета, които се занимават с това по епидемиология, по хематология, по ангиология, по имунология. Това е в същността на тяхната работа. Те считат, и според мен е абсолютно правилно считат, че ако към тази група вниманието е по-голямо и им дадем възможност за избор, то ние на практика в момента няма след втора доза изобщо от съобщения такива случаи. Никъде по света. Няма. На база 36 няма. На база 36 милиона направени ваксини. В България пък няма и след първа. Тоест, ако първа доза не е имал някакъв сериозен проблем, вие препоръчвате втора доза да се направи с AstraZeneca. Ако не спада към рисковите групи, които изброих. Така, обаче, ако спада и вече ако има спада, една първа, трябва какво? Да направи преценка лекуващи лекар колко остро състоянието, но човек, ако толкова га е страх и иска се завърши имунизацията, му даваме възможност това да стане с друга ваксина. РНК. След 12-седмичен период. Ма има ли вече научни доказателства, че може да се смесват векторна с РНК ваксина? Няма научни доказателства колко би бил напрегнат имунитета и ефективен. Но няма и никакви доказателства за поемане на някакви рискове. Вижте, ние работим с ваксини и то не е с една-две, с 12 години наред. И замяна на ваксина с друга и довършване с започване с една, а довършване с друга сме правили по отношение на много ваксини. За имунната система е важно да й представиш антигена. Дали носителя ще е аденовирус, дали ще е РНК, дали ще вкараш директно обработени частици от протеина, все едно, имунната система реагира, когато разпознае този антиген. Така че от тая гледна точка, независимо по каква платформа е направена ваксината, вероятно отговор ще има. Но не, все още няма научни доказателства колко напрегнат ще е той имунитет. И след всички тези неуредици, на които сме свидетели, които преживяваме, вие казвате, че имунитет можем да достигнем колективен лятото, юни, юли или август. Това е, ако не оптимизъм, здраве му кажи. Казвам го, защото доставките през месец май, сравнени с април, се удвояват, а през месец юни, сравнени с април, се учетворяват. Ние ще получаваме по над 300-400 хиляди дози седмично, което значи, че можем, ако се впрегне цялата система, общо практикуващи лекари, електронната система, зелени коридори, да правим по 50 хиляди дози на ден, така че много бързо да достигнем тези нива, дай Боже да ги достигнем, защото пък тук опираме до втория въпрос, че някой трябва да иска да се направи тази ваксина и да осъзнае, че това е важно. Ние да я осигурим, да има къде да се я направи и резултата няма да закъснее. Както не закъснява в редица страни, както не закъснява в Израел, както не закъснява в Великобритания, където смъртните случаи са имунизираните. Да, как там сте, вече говорят за колективен имунитет, а ние тук сме на половината от средното за Европа вакцинирани. Да, ние достигнахме около 10% имунизирани с първа доза. И цяло това се дължи, за съжаление, на толкова вакцини разполагаме, толкова правим. Никъде няма скрити, заключени вакцини, които да не ползваме. Е, изключавам Джонсон и Джонсон, който ако сега има решение, също ще влезе в употреба. Пак казвам, проблема с количеството ваксини е на път да се реши още в първите седмици на май. Остава проблема с убедеността на нашето общество, че това е полезно и достигането на тия 70%, които ще ни отърват от пандемия. Ще работите ли по въпроса да увеличавате желаящите? Абсолютно. Да агитирате? Това е много необходимо. Ще го правим. Сега вече е момента да се задейства една национална кампания, която да даде отговор на всички хора, на всичките им страхове и въпроси. При това то на всички е трудно да се постигне. Правят се таргетирано за всяка една отделна група, за специалисти, за широка публика с по-висока здравна култура, за хора, които по-малко разбират. Ама кой да е прави тази кампания? Сега щаба работи или не работи? Последното, което аз съм видял, е заповедта, с която се отменя неговото създаване.
Вижте, работи, не работи, нашите ангажименти са същите. Аз днес се чувах с полковник Димов. Тоест, вие сте си главен здравен държавен инспектор за сега. Разбира се. Предстои голямо учение на НАТО. Ние трябва да организираме обслужването на тези хора, които вие идват. Вие ли ще правите кампанията? Еднолично? Не, щаба не работи. Не, разбира се, щаба си е щаб. Има си Министерство на здравеопазването, това си е негова задача. Плюс това Министерството може да поръча такава кампания. Ние не сме специалисти в тази област. Министър е в оставка. Ми и хубаво. Това не пречи да се вземат решения и работа да върви. Няма да спрем живота за това, че някакъв оставка. Добре, да, ма щаб няма. Казвате, то тогава има министър. Министър е в оставка. Тогава идва въпроса, защо го правихме този щаб, ако само министъра може да го работи това и да свърши цялата работа. Защото има нужда от координация и една такава тежък проблем като пандемията не може да се реши само здравните власти. Има икономика, има вътрешни работи, Министерство на външните работи, постоянно сме връзка по какви ли не случаи. Дори с военното министерство, пак казвам, сега трябва да организираме влизането на големи контингенти на НАТО и тяхното епидемично обслужване, с какъв документ да влязат, какви контакти ще имат и така нататък. Това са все въпроси, които се текат нон-стоп. В опашката на третата вълна ли сме? Все още сме по втория склон, слизаме надолу, но трета седмица има такова намаление. То е чувствително, значително. Виждаме го вече отразено, слава Богу, и в приетите в болница. Хоспитализираните, които паднаха за пръв път под 8000, под 9000. Падна бройката на хората приети в интензивни отделения. Това е хубавото, това е добрата новина. Сега, ако всичко приключи поне за този сезон, така би било чудесно. Но като цяло нашите задачи никак не са приключили, така че ще трябва и по отношение на мерките да продължим да вървим по този тесен баланс, по острието, да не пречим на икономиката, на социалния живот и да пазим хората от епидемията. Мисля, че до момента това даде резултат. Само, и то много добър. Само, че по смъртност основно си продължаваме да бъдем в... Точно така, в и то си има... Не е моя работа, аз не съм специалист в тая област, но може да поканите хора, които работят с данни от общественото здраве, за да видите по кои други заболявания България на първо място в света. По инсулти, по инфаркти, по обезитас, по затластяване, по сърдечно-съдови заболявания. Когато имаш такъв фон, резултатите от заразяването с COVID неминуемо ще са много по-тежки. И след като сме на второто било надолу, слизаме на тази вълна, какво сега, да продължаваме ли с разхлабването на мерките? Защото идват и абитуриентските балове. Само, че много внимателно. Значи, за съжаление, натиска, включително и персонално върху мен от хора, е много голям. И най-интересно е, че е почти еднакъв и от двете посоки. Половината България ме мрази и ми пише колко съм ужасен, че съм съсипал икономиката, живота им, оставил съм ги без работа, гладни, унищожил съм бъдещето на децата им. Другата половина обясняват какъв не съм никакъв професионалист, щом разтягаме мерките, щом пускаме децата, щом отваряме да работят магазини и така нататък. Много е трудно. Изключително трудно е и отговорно. Но в края на краищата, ако показваш, че с тези мерки можеш да получиш тези резултати, и вече минала седмица бяхме на 11-то място в Европа, надявам се, че тази ще сме още 2-3 по-надолу, това значи, че все пак резултати има и можем да продължим по този начин. Вие разбирате ли, че сега натиска ще се увеличи още повече, защото наближава и лятото, и туристическия сезон, един бизнес, който страда, може би, най-много от всички. Ние и няма да си позволим други страни да имат нечестно предимство, айде така да го кажа, в сравнение с България. Какво имате предимство? Кое е нечестното предимство? Нечестното предимство е... Да отпадне карантината? Не, тя карантината ще отпадне, то си е време да отпадне, ако ме питате мен. Сега, първо, нека да кажа едно лично мнение. Времето на граничния контрол по отношение на пандемията свърши още миналата година. Кой от кого се пази в момента? Аз знам много добре. 11 страни в Европа имат по-голяма заболяемост от нас. 20 имат по-ниска. Какво толкова се пазим? Кой какво ще внесе, като ще ние го нямаме в България? Също се отнася и за другите страни. Да, изисквания, зелен сертификат, дали си имунизиран и то пълноценно с две дози, дали си приболедовал, дали имаш отрицателен PCR, това е напълно достатъчно. Така че това, което прави, много ми харесаха мерките на Хърватска, четах ги вчера с подробности. Днеска вече го реши, нали, и Гърция го обяви. Ние ще направим също, вероятно, още до края на седмицата. Въпросът е
Какво как точно човек до края на се държи, когато дойде на море? Това, че той е в хотела, това, че той се храни в ресторанта, че отива на плажа, няма нищо лошо. Ако обаче след това отиде на дискотека, аз гледах снимки на германски туристи от миналото лято, които публикуваха какво представляват дискотеките в Златни пясъци, там бяха снимали. Това няма да бъде добра реклама за българската. Кажете, моля, на финала, секунди, какво точно до края на седмицата ще направите? Ще дадем новия начин на допускане на граждани и български чужди в България с отпадане на карантината. За кои страни това важи, при какви условия и с какви доказателства. Тоест няма да има карантина, ще се влиза с PCR? Или пък сертификат за вакцинация. С сертификат за вакцинация. Много ви благодаря. Моля. Доцент Ангел Кунчев, главен здравен държавен инспектор, както се усмихна преди малко, за сега. Останете с нас, продължаваме след малко. Нуждае ли се от корекция националният план за възстановяване и ще го внесем ли срок? Анализ на Петър Ганев от Института за пазарна икономика. Така, следващият ни гост вече взе своето място. Това е Петър Ганев, икономист в Института за пазарна икономика. Здравейте! Здравейте! Чухме преди малко емоционалния разказ на доцент Кунчев, как половин България казва, че той е разбил икономиката. Хайде да видим наистина. Има ли някаква добра новина в тази COVID година за българската икономика? Не, да търсим, нали, колкото да има някакъв контрапункт добрите новини. Не мисля, че е удачно. Факт е, кризата е тежка, тежка за всички, за някои много тежка. И бизнеси, персонално. За други, може би, минава по-леко. Зависи, разбира се, и от семейни и бизнес профила на хората. Да, българската икономика има своите така силни предимства. Тя се променя последните 10 години. Някои от тези процеси могат и да се усилят в някаква степен заради кризата. Ако приеме, че се кратят така наречените вериги на доставки, много западни компании решат тук да е региона, в който да имат подизпълнители или тази верига на доставки да стартира от България. Но това, че има възможности, не означава, че трябва да гледаме на кризата и през някакъв добър ъгъл, за да търсим аргумент. Да, и че хоризонт е съвсем безоблачен. Да. Добре, пъти обаче на растежа откъде ще дойде? Само тези мерки, които се взимат от правителството ли? Не, пъти на растежа ще дойде от частния сектор, откъдето идва през последните десетилетия и особено през последните 10 години. Това, което показва промяната, трансформацията на нашата икономика, тя е именно в частния сектор. Преминаването към една индустрия, в която има повече вложено знание, в която има повече вложен капитал. Разбира се, понякога с някакви публични мерки, ще говорим и за плана за възстановяване. Да, някой от вложения капитал във фирмите минава през програми за конкурентоспособност и така нататък. Но водещото са компаниите. Дигиталната сфера, която се развива, която създава най-много работни места, сфера, която е много далеч от държавните политики. Така че водещата част на сектор държавата трябва да не пречи и трябва да използва тогава, когато има възможност да прави реформи, както е, да кажем, с плана за възстановяване на устойчивост, да ги прави, за да отпуши потенциала. Само че ви казвате държавата да не пречи, обаче в момента, така да използвам по-образно, държавата е взета сама със себе си в момента. Как икономистът гледа на тази политическа ситуация неясна? Кое ще е по-добре в крайна сметка гледна точка на икономиката и на кризата, че трябва да се излиза от нея? Бързо нови избори или напротив някакво правителство на компромиса, но все пак правителство? Не мисля, че трябва да пестим от демокрация. Много хора го имат този аргумент, ама то много скъпи избори, дайте да не правим. То никога да, не правим. Също е аргумент. Да се стои примерно един и да управлява един цар. Или пък те, докато направят ново правителство, има несигурност, едва ли не трябва да го отстраним. Не, тези рискове трябва да се отчитат, но демокрацията, промяната, всъщност е това, което най-вероятно подкрепя и растежа и това, което може да отпуши там, където имаме най-големия проблем. Най-големия проблем е в институциите, в върховенството на закона. Вчера, днеска излезна доклада за свободата на медиите, което е обвързано като аргумент с върховенството на закона. И за да отпушиме този недостатък, който всички в последните целия преход ни казват, абе, имате ниски данъци, имате така човешки капитал, не чак толкова трагично образование, може би, колкото се пише, но институциите ми не работят. Имате корупция, върховенство, няма върховенство на закона, концентрирана на корупцията, оправете това. Така че ако през избори и през демокрация можем да променим това, това е добра новина, независимо дали ще отнеме 3 седмици или 3 години.
Добре, в последните дни в арсенала на политическите престрелки се включиха и така данни от ваш анализ за харчовете на досегашното управление и състоянието на хазната. Дори утре се очаква изслушване на финансовия министър в оставка в Народното събрание. С едно изречение, какво е състоянието на хазната? Бюджетът е в дефицит. Тази година тръгна на дефицит, което не се беше случвало предните. Към 3 месечето са около 600 милиона на минус. В фискалния резерв към момента има около 8 милиарда лева, което имало е предни години, когато е падал толкова. Не е светнала червената лампичка, може би в такава степен, но показва, че трябва да отчитаме проблемите в бюджета. Не можем, тъй като сега виждаме нови идеи за нови програми, нови разходи, не можем да тръгваме по тази плоскост да раздуваме бюджета с нови и нови разходи, тъй като дефицитът идва от разходите, и да създаваме нов проблем. Да, финансовият министър каза, че април месец ще завърши най-вероятно на баланс, и причината за това е, че вчера влезнаха и около 600 милиона за летището. Да, вчера това стана ясно. Тоест, проблемът не е в приходите, а в разходите. Проблемът е в разходите, и той е структурен. Нещо, което казахме още в края на миналата година, че когато казваш корона мерки 50 лева на пенсионерите, да кажем, за 3 месеца, на четвъртия месец не можеш да ги вземеш. Тоест, и сега тези това разходи са заради кризата и пандемията, а не заради предизборни харчове. Или? Те така бяха пакетирани, но всеки сам може да прецени дали са заради едното или другото. Но това, което е важно от икономическа гледна точка, е, че дадеш ли на една група 50 лева за 3 месеца, на четвъртия месец трудно ги взимаш. И в общия случай те остават в сила и продължават да тежат на бюджета. Ще ви попитам така. Използват ли се за текущи харчове средства, които имат специално предназначение и би следвало да са неприкосновени? Спорна е темата. По всичко личи, че средства от Сребърния фонд, който си има отделен закон, наистина си има фонд, стои си, има си отделен отчет всеки месец, не се пипа. Те си стоят не там. Се пипа. Тези 3,3 милиарда лева. Но от другите фондове, които не са толкова детално разписани, част са от единната сметка, там най-вероятно има такова използване. Той Министерство на финансите даде отговор в този стил. Тоест, това е задължение на правителството към определени институции, но като всяка банка, когато имате депозит, то е дължим, но парите се ползват. Сега ясно е, че държавата ще трябва да търси някакъв вариант за попълване на този резерв. Въпрос е как? Заем? Той си беше, мисля, че и разписан и се знае, че такъв ще се взима. Разписани са 4,5 милиарда лева. Така, заем, оптимизации или ще се правят икономии или... Със сигурност ще се стигне до заем. Първо, че самия бюджет е написан с идеята, че ще се взима заем. Да. Просто към момента е взета много малка част от него, 800 милиона, мисля. Така че общо взето е неизбежно в някакъв момент да се вземе дълг, който той едновременно попълва резерва, но и покрива дефицита. А разумно ли, извинявайте, скоби само да отворя? Ако искаме да вървим към балансиран бюджет, което е хубаво и в едно възстановяване трябва да се върви в тази посока, отделно, че ще влизат и пари през плана за възстановяване, трябва да се предприемат такива мерки, но ние не можем от днес за утре да кажем, спираме дефицита без никакви мерки. Това означава да се променят програми, да се, кажем, продължаваме на 60-40 или не, продължаваме ли с добавката за пенсии, какво правим с детските надбавки, дали са за всички или не. Тоест минава през политики и промени. Не става просто финансовия министър казва, спирам с дефицита, пък всъщност политиките си вървят. Аз ви прекъснах да продължите мисълта си в посоката на икономия или оптимизация, защото сега множина като чуят оптимизация и ще си кажат ясно, държавната администрация сигурно ще има съкращения. По-скоро трябва да ограничиме прехосването, според мен. Икономии си представяме как някакви много важни неща ги спираме. Мисля, че на достатъчно места прехосваме, без да постигаме кой знае какъв резултат. И едно ново правителство би следвало да се насочи на там как със същия ресурс, без да влиза в големи дефицити, спазвайки един балансиран бюджет в така средносрочна рамка, да постига резултати. Добре. Планът за национално възстановяване и устойчивост, това ли е спасителния пояс? Потенциално може да бъде един от спасителните пояси. Това не са всички европейски пари. От тези известни 29 милиарда за България, половината са в многогодишната финансова рамка, в обичайните оперативни програми. Имаме, разбира се, плана за възстановяване, който сега спорим, тези 12 милиарда лева, защото сега е срока. Отделно имаме фонда за справедлив преход, който е над милиард евро също. Той цяла година тепърва ще го мислим. Така че различни са механизмите, просто този е най, да кажем, големия извънреден.
и с конкретен срок 30 април, старото правителство го писа... Да. Какво мислите? Какво казвате за него? Ами вижте, той изглежда като една допълнителна притурка към бюджета и към една управленска програма. Тоест, той подкрепя всички политики, които едно правителство е мислил да прави. Това добро или лошо е? Ами това, според мен, то отразява визията на една власт, която казва, ние имаме управленска програма и този план ще я подкрепи. Ако приемем, че има друга власт с друга управленска програма, тя най-вероятно ще тръгне да пренапише някои неща от плана. На бял лист е много трудно да го напише. Тоест, това добре ли е, че ГЕРБ казаха, ние няма да го внесем сега, нека си го внесе следващото правителство? Ами това е политическа отговорност, която те ще носят. Факт е, че го писаха 7-8 месеца, накрая абдикираха от неговото внасене, решиха да не го внасят. И сега минаваме в алтернативния вариант, в който идва ново правителство. Потенциално то може да дойде до края на месеца. Ами ако не дойде, какво правим? Защото ние тогава до края на месеца... Тогава ще има служебно правителство. Тоест винаги ще има министър, който може да внесе, ако желая или да пренаписва. Тоест, ако си спусне срока... Ако се изпусне срока, няма да има чак такава драма, по всичко личи. Извънреден механизъм, очевидно може да има някакво закъснение, но ако закъснее много, ако тръгне някакво по-детайлно пренаписване, то може да отнеме 3-6, не знам колко месеца, тогава вече може да означава, че някои от средства ще влезнат по-късно. А на нас по-скоро ни трябват сега. Така предложен плана, който вие сте виждали, отговаря ли на критерии все пак на Европейската комисия? Знам, че имаше връщане. Аудиторията знаем, че не беше прият много без забележки. Мисля, че може да бъде по-смел. Имаше някои критики, така формални, неформални, които в тази посока като че ли бяха и на тема економика, и на тема социална закрила. Всъщност, те правилата на самия план са такива, че той трябва да бъде доста широк, но може да бъде по-смел. Всъщност, няма достатъчно... Дава ли някаква визия за развитие, хоризонти за развитие? В някои елементи има, мога да дам пример. Ето, примерно, едната политика беше, трябва да имаме развитие в индустриалните паркове, трябва да има инвестиции, няма ясен закон, нека да има нов закон, приеха го, влезна в сила преди няколко седмици и нека има отделен фонд в този план, който да осигури политиката на тема индустриални паркове. Това изглежда смислено, подредено, реформа, пари, окей. Но в много други сфери не е така. Не можем толкова лесно да подредим пъзъл и да кажем, то е смислено. Там по-изглежда като с черпак хвърляне на пари в някакви политики, защото просто са малко. По-хубаво е да има по-такива структурани, конкретни интервенции, които могат постигнат резултат. Добре, очевидно, вие също имате своите забележки. Ваши колеги, експерти също. Тогава кое е по-добре и така трябва да завършим разговора? Лош план, но в срок или преработен, добре обмислен, със закъснение? Мисля, че най-вероятното, поне според мен, ако приемем, че по-скоро би имало ново правителство, поне така ми стоя, че ще има, то едва ли ще внесе анблок стария план, защото политически това е горещ картоф. По-скоро ще има в рамките на няколко месеца, да кажем 3, опити за леко пренаписване, пренагласене. Няма да е на бял лист. Не трябва да забравяме, че този план е подаден от всички министерства с над 50 проекта. Тоест, той не е политически документ, някой сяда и пише 300 страници. Може да го промениш, да вкараш твоя визия малко, но изначално едва ли ще има голяма промяна, така че по-скоро мисля, че има леко пренаписване. Леко пренаписване. Благодаря ви, Петър Ганев, Институт за пазарна икономика. Така се разделяме. До утре, веднага след новините в 18. We'll be right back.